Здравей, Джорджия! Радвам се, че след така една пауза отново се срещаме. Първо, сподели как си, какво е най-новото около теб? Привет на всички! Много неща се промениха реално в животите на всички нас. Всеки ден израстваме все повече. Но си мислих, когато днес се видяхме, че независимо от времето, душите, когато са свързани по някакъв начин, срещите отново се случват. Интересно е да споделим пред зрителите, че без да се чуваме по телефона, реално се срещнахме след тази пауза точно в 10 часа и 33 минути. Това са две много силни числа, и десятката, и 33-ката. Да, и десятката е на божествения свят символ. Също така е на една съвкупност от всичките числа, вече след 9-то число. Ние виждаме едно обединение с единицата и нулата, а пък 33, мисля, че всички същества на Земята в доста голяма част от историята го свързва с една определена същност. Да, за която ще е и темата на видеото ни днес. Ще посветим това видео за Христос. Каза току-що обединението. Когато преди 2000 години Христос слезе да покаже пътя, истината и живота, той имаше ли за цел да прави обединение? Мисля, че Духът Христов не е само личността, която се проявява в човешкия свят, има различно устроена цел. При Божията воля целта не е по същия начин, както човешката. И някакси такива учители, които слизат на земята, по-скоро реализират своята мисия по един естествен начин. В смисъла на това, че целта се проявява по начин, който ние като хора трудно можем да си представим. По-скоро е една божествена посока, която обаче е задължителна в височината на този Христов дух, да носи обединение на всички нива. Да. Ние знаем от окултната история, че Христос първи е гласувал за свободната воля и дори когато слезе в плът, той не наложи нищо с някаква божествена сила, а остави всичко да е на принципа на свободната воля. Да, защото всичко това, което той прави на земята, ни показва колко висша е Божията любов и как Божията любов може да се съгласи да проявява любовта към всяко едно същество, независимо от неговата свободна воля. Една всеобхватност, която е много висша и която не е насилствена. За съжаление, много души на земята, които живеят в момента, бъркат любовта с насилието. Нещо, което при Христос ние не виждаме нито веднъж. Но нашата, част от нашата духовна задача, особено и на българите, като един народ, който се самовъзприема като такъв с духовна мисия, е когато виждаме насилието, да проявяваме повече Божията любов и да осъществяваме една силна духовна трансформация. Не да продължаваме насилието и то да предизвиква в нас такива идеи, а по-скоро да го неутрализираме чрез любовта Христова. Хубаво е, може би, да бъдем откровени към себе си и честно да признаем, че насилието, злото или ограниченията на свободата, които се налагат в днешно време, са свързани с злоупотребата със свободата. Преди това. Именно, да. Има дори една част от теориите, които се опитваме да си обясним това, което се случва в момента в света, е един отговор от природата, дори от самата жива природа. И от природата в много висш смисъл, целият космос, всичките висши същества. Един отговор, който ние сме стигнали до една крайност с насилственото ни поведение към природата и това, което наричаме свобода. И природата ни отвръща с един отговор да ни припомни обаче истинската свобода, тази, която е божествена, която е без насилие. Ти как го чувстваш вътрешно? И има ли души, духове или, как да кажа, Божии пратеници днес, които да
припомнят и актуализират христовите принципи? Виждаме засилено присъствие на мъдри души, защото след 2000 години ние сме развили своето качество да разпознаваме истината в хората, както и лъжата. А това е всъщност едно от нещата, на които ни е научил Христос. Да можем да различаваме истината от лъжата. И мисля, че обаче това качество, както виждаме духовните учители, ни помага да различаваме тези, които са духовни учители, мъдрици, хора, които работят в пътя на доброто, от тези, които правят нещо като, да кажем, търговия или лъжеучителство. Това всичкото се случва обаче, за да можем ние да развием качеството да различаваме и това да ни помогне да издигнем дори тези души, които се заблудили, които, примерно, са имали мисията да бъдат учители, да бъдат водачи, лидери, но по една или друга причина от социалния ни свят те са тръгнали в друга посока. Аз сега се сещам, че доста често се случва към нас да се обръщат хора, които са попаднали в клопката на черни учители. Обаче вътрешният ми глас винаги ми е казвал: не трябва да се намесваш, защото ако се намесиш като помощ, това ще е по-голяма вреда. Тоест човек трябва да изкупи, да преживее всичко от своята опитност. Всъщност времената, които виждаме в момента, мисля, че за първи път е толкова лесно да разграничим това, което е деструктивно, от това, което е творческо и божествено. Просто зависи от степента на будност. Ето, ние се задаваме въпрос, защо някои хора не виждат истината, а пък други преживяват. Но реално, ако фокуса ни да помагаме, когато не е поискана помощта ни, продължава да бъде такъв на желание да помагаме, ние много често можем да попречим, дори на пътя на определена душа да научи уроците си. В този контекст Христос, който можеше пряко да помогне не само с чудеса, но с различни божествени сили, които по принцип са му подчинени, той не го направи. Защо? За да остави един единствен тесен път, през който трябва да премине всеки ли? Да, той остава също така и ни оставя един пример за висшата справедливост. Това, което виждаме в света, когато един човек има сили и ги използва за да ръководи, да контролира, е точно обратно при Христа. При него всесилността не позволява да бъде проявявана тази сила за несправедливи дела. Дори и към най-нишите духове. Което е нещо велико. Ние като хора през пъти на целия ни живот се образоваме на това и го изучаваме като едно велико явление. Вътрешно как чувстваш, че се проявява Христос днес? Много хора очакват, че Христос може да се завърне в една или друга физическа форма, но все по-важно е ние да запазваме душата ни. Пазителят на човешката душа е Христос. Той пази чистотата на душата, силата на човешката душа, изпълнението на Божията воля в човешката душа. И по този начин, когато ние запазваме човешкото в нас или божественото в нас, ние се свързваме с Христа. Това е много важно в момента да го имаме като един вътрешен ключ, независимо от външните картини, които сме принудени понякога да виждаме, ние да се сещаме за този вътрешен пазител, какъвто е Христа. И да не го очакваме само отвън във външни форми, каквито до сега имаме много. Визираш като вселяване имаме много. Имам предвид като това, което ни се представя за Христова част. Под формата на сгради, книги и други външни неща. То дори звучи тъжно и сега се сещам преди няколко години как изгоря в Франция Нотр-Дам. Всъщност беше ясен пример, че
Един много силен знак, да, който да ни припомни, че явно липсва светлина там, затова идва като, както е описан и Христа в Библията, като един всепояждащ огън. Да, и че не трябва да разчитаме на външни храмове. Но... Само. Това е интересна тема, заради естеството, че понякога има души, които чрез книгата могат да се свържат с Христа. Има обаче и души, които чрез външния храм могат да се свържат, в зависимост от нивото си. Ние не можем да задължаваме някого единствено чрез вътрешната връзка да осъществява връзка с висшите светове. Просто защото за много хора свещените изображения, свещените места все още са един такъв вход и портал към Божественото. Но това не трябва да се бърка с институционалната част на тези картини. Трудна тема. В крайна сметка Христос не е създал религия, Той е показал принципите. Принципите да. На любовта, мъдростта и истината. Принципите, те винаги са били вътрешни, които се изявяват навън. Ето и че и при Него Той слиза на земята с Христовия дух, който се вселява в Исус, и Той се проявява отвътре навън. А вече с течение на стотици и хиляди години, в момента виждаме една кулминация, това да бъде представено във външни форми, като институции и други сгради. Направихме малка пауза, понеже точно в 11 часа и 11 минути се включи някаква аларма. Не е случайно, нали? Не, напомнят ни, виж, ние говорим за проявата на Христа в хората, проявата на хората в институции, които са свързани с Христа, и всичко това все пак дават ни съзнаци. Да. И хубаво човек понякога да чува и вътрешните си аларми, които са вложени в него. Да, и не само да ги чува, а да ги изследва. Да ги следва в ето пак този принцип отвътре навън. Това, което Бог и Христос ни дава като вътрешни знаци, ние да го следваме на първи приоритет. А вече външното, което можем също да намираме и там, други знаци и посоки, които ни се дават, да е второстепенно. Искам да засегнем една тема, понеже доста се тиражира и в интернет и се коментира от много хора в сферата на духовното развитие за предстояща битка между Христос и Ариман, тъй като Рудолф Штайнер доста е писал по тази тема. Но може ли Христос да участва проактивно в битка при положение, че Той е носител на други принципи и подход всъщност? Може ли, нужно ли е любовта да воюва с нещо? Този въпрос наистина е много ключов за всички нас. Той е... Ето е битката, тя е вътрешна в момента, започва. Не сме имали такава битка до сега, засягаща медицина, образование, възпитание, финанси, всичко, институции, църква, знание. А малко ми прилича на едни времена, по време на богомилите, но на втора степен, нещо такова. И... Моето вътрешно виждане на такава битка в нейния кулминационен момент и край би било любовта, която разтапя всичките оръжия. От какъвто да са характер. Дали от медицински характер, дали от технологичен характер, дали от военен характер. Просто има такава любов, към която парадоксално тези оръжия са насочени, но тя винаги побеждава. Ако гледаме според законите на кармата, следва ли да приемем, че бъдещите жертви, на физическо ниво говоря, тъй като за Бог, нали, знаем, че душата е, над... да. Е по-важна, че бъдещите жертви на физическо ниво са тези, които в днешно време или пък в предходните години са отричали Бога? За съжаление, ако гледаме от гледна точка на психологията, хората, които отричат Бог, за съжаление, са по-податливи към света, към изкушенията и предизвикателствата на света. Защото все пак една от най-силните вътрешни прояви на Христа във всеки вярващ
е тази силна вяра и защита, която носи знанието за Него или опознаването на Христос. Всъщност, Духът Христов, който взаимодейства с всяка една душа, я пази, защото тази душа е допуснала Христос да бъде нейн пазител. А при хората, които отричат Бог, които отричат Христа, те затварят своята душа към тази сила. И така стават по-податливи. Затова наистина много от душите, които се заминават в момента, са един вид души, които са били в някакъв вид заблуждения или обърканост. Виждаме го статистически. Да разбираме от това, което споделяш с нас, че всеки, който е отворил сърцето си към Христос, лъчът от Христос хем ще го захранва, хем ще го пази. Да, то сърцето на всеки един човек работи с Христовата любов. Дори физиологично. Но когато е осветено с чистите мисли, с чистото желание да бъдеш един проводник на тази любов, ти нямаш противодействие на това, което работи в сърцето. А при много хора те дори са вярващи, но в делата им, в мислите им, в чувствата им стават едни противоречия и някак си тази свещ на сърцето малко закасва или намалява своята светлина. Да, много примери има, че вярата изобщо не е достатъчна, защото тя трябва да прерасне в доверие, в безпрекословно доверие. Най-вече дори в липса на очаквания. Към днес, към утрешния ден, но това не е липса на знание за него. Защото и тук малко пропускаме, ние разчитаме, че ще знаем всички детайли за бъдещето, а реално това, което ни крепи силната вяра, ни подготвя и без да знаем всичко. То бъдещето си капан за ума до някъде и не случайно Христос казва, всяко нещо, което става сега, е станало вече и всяко нещо, което ще стане, е станало вече. Да, така ни казва, че който живее в Божието присъствие, което означава да допуска Бог в себе си и в живота, той не е във времето. Да кажем, в някаква паралелна реалност, дори, божествена. А затова толкова обичам израза, ние трябва да се научим да не течем във времето, да течем в любовта и в Бога. Да, пък това вече ще включва и времето, но по най-добрия начин за нашата душа. Именно тогава, всъщност, какво се случва? Ние допускаме тогава Христос да се проявява в душата ни, без да му поставяме ограниченията на времето, с очаквания, с бързане. Всъщност сега спомням, че една от египетските мъдрости казва, че Бог не е във времето. И наистина, може би за някои прекалено умствени или материални хора, можем да кажем, че когато казва, че няма Бог, те са прави. Но е относително времето. Хайде, прави са, че те не го усещат и така, нали, той може да е в някаква паралелна, как да го кажа... Времева линия. Да, за тях от тяхната точка. Дори извън... Извън... Можем ли да кажем, че наистина Бог не е във времето? По-скоро е точно да кажем, че времето е част от Бог, някаква система на Бог. Но той не може да присъства във времето така, както ние си го представяме. Неговото огромно присъствие, то е отвъд това. И именно тук имаме един ключ. Сега се чудим, кога ще свършим това, кога ще завърши това. Ние сме там. Но времето е една илюзия, която чакаме нещо. Добре, да кажем, че са нашите редове в тетрадка, в изпитната ни тетрадка. Да, и в разписанието, пак с времето. На всяка душа е разписано нещо и... Следваме обаче, хубаво е всеки един от нас. Ето, преди, отново сме в празниците на времето, които да. Са човешки, означения във времето. Хубаво е да търсим това божествено разписание, което е на душата ни, което, в което е вписано какъв е нашия дълг на всеки един от нас към Христа. А после вече, защото и много души искат да намерят колективното разписание за
Христа към човечеството, това мисля, че би било на втори план. Първо, всеки един от нас да търси какво е разписанието на Христа към него, а след това обединението вече е много лесно. И всички, като се напишат изпитните тетрадки, като ги изпишат, и накрая тези тетрадки могат така да се възпламенят и да образуват един огън. Просто ми се появи това като образ и правя препратка към Библията, там за храста, който гори, но не изгаря. Какво значение има това? Между другото, беше и хубаво да поговорим малко за паралелите, които виждаме между учителите преди Христа. Преди това име. Защото все пак ние, Мойсей, го виждаме също като един много виш духовен учител и много хора твърдят, че учението, което Исус носи на земята, е продължение на това, което е донесъл Мойсей. Но там виждаме пак същия принцип на любовта, която не е насилие, която не те наранява, която не е много гореща, която не изгаря тялото ти, но ти дава светлина и ти дава Божия образ. Тази алегория от Библията в Стария Завет. Някои хора казват, ама ви така неглижирате, т.е. омалуважавате Христовата мисия, но пък ако се върнем и преди Моисей, той тогава е имало големи учители, да не кажа и богове сред хората. Да, и тези всичките божествени същества, както са написани в Библията Елохими, това са същности на Бога, които са се проявявали в цялата човешка история и те остават във времето, времето не ги заличава, ето пак времето. То не ги заличава, ние ги помним, за да научим нещо от тях. Всичките тези души, които тогава са писали в тетрадката си, са ни оставили нещо, а ние сега имаме сходна задача. Оставям нещо за вечността по-добре. Ние ако се върнем в началото на вечността, т.е. при сътворението на вечността. Да. Май ще се окаже така, че всички тези божествени помагачи, които се изпращат като учители, като Божии импулси към всички, които сме на земята, е заради това, че ние в самото начало сме злоупотребили и просто сме пратени в този, да не кажа затвор, но в този поправителен, наречен земя. Има и поправителната страна, но има и творчеството. То ни помага. Когато ние проявяваме Христовата част от нашата душа на земята, ние много по-лесно се справяме с всеки изпит. Това почти всеки човек го е усещал. Обезверен си за нещо, не знаеш на къде да поемеш, но някаква силна светлина или светла мисъл, която всъщност е Христос, идва изведнъж и променя всичките обстоятелства и условия. Затова именно е хубаво да допускаме, че тези чудеса на ежедневието са възможни. Защото когато човек ги изключва и си казва, о, много е труден, живота е много, много са големи предизвикателствата на изпитите, които сме поели тук, тогава става, човек се влиза в едно внушение, което е много по-трудно да прояви Христовата си част. Прозорецът времевия. Не знам, що, но в това интервю така... Това е 11-11. Да, за времето. Паралелни реалности се... Времевия прозорец, който е между, например, Христос и учителите преди него и между Христос и, да кажем, богомилите и учителя Бейнсадоно, постепенно, идвайки към нашите времена, в които сме провели, се съкращава този времеви прозорец. Знак ли е това на предстояща концентрирана събитийност? Да, и ти преди малко спомена това, което е много добре анализирано от Штайнер в свръх детайл за тази комбинационна битка. Но ето ние чуваме думата Армагедон, Апокалипсис, край на света. И се опитваме да се превъзпитаме, че това, което ни е внушено за тези
понятия не е точно това, което Бог иска да ни каже с тях. Тоест, че краят не винаги е най-лошото, което може да си представим. Хубаво е, когато виждаме кулминациите на предстоящите събития в идните няколко години, да си спомняме всички тези учители, наистина, които така често са били и по нашите земи, дори и след учителя Бен Садоно, защото виждаме всички техни съвети към нас, към това поколение, което сме ние сега тук. И това са едни помощни средства, които ни помагат по-лесно да преживеем това, от което се опасяваме. Една кулминация на опитите на силите, които са против любовта, да се върнат към любовта. Нека така да го гледаме края, като едно разтапяне на това, което е против любовта. Това, което... Ето както всъщност интересно, това е точно като при богомилите. Нали знаем историята за огъня при тях? То е едно сливане с любовта. Няма насилие, там има едно свързване, което е същото и в момента, само че за едни същества, които се загубили. Ето, проблемът при повечето хора днес във възприятието е, че те се опитват да съхранят физическото, а не да съхранят духовното, защото физическото им е познато. За тези, които не са достатъчно напред в сферата на себепознанието, духовното им е до някъде абстрактно или е теоретично. Да, още непознато. И не толкова ежедневно. Повечето хора, които са материални, нямат това духовно ежедневие, както нас. Аз не искам да кажа, че не сме много напред. Поне знаем посоката, която следваме, тя ни е дадена. Ние сме по някакъв начин призвани, благословени да бъдем така. И реално ето мислим за другите, които имат нужда от това, как да бъде достъпно и до тях. Но много хубав пример се сетих от това, за което си говорим. Ето едните хора са материални и те искат да запазят материалното. По-материални, да кажем, не са само материални. Душата е някакси затворена в материалната обвивка. А другите търсят духовното. Това, от което душата им получава някакво удовлетворение, духовното. И ето как в темата с Христа тези две неща ги виждаме твърде ясно. Ние искаме да запазим образа на Исус, както и някои други институции, но не познаваме твърде добре образа на Христа. А всъщност това, което в момента имаме да правим, е да опознаваме Христос. Това е понятие извън времето. То не е преди 2000 години. То е във времето, след времето, извън времето, преди времето. И ето един ключ за всеки един човек, независимо духовен или не. Когато един материален човек се притеснява от духовното, то твърде често е от това, което църквата прави с името на Исус. Една силна такава вълна на информация, която иска да задължа човека да разбира. И твърде много души, просто като режим на самосъхранение, те бягат от това здание. И по-правилно за тях е да опознават Христа. Това, разбира се, пак може да звучи абстрактно. Но за всеки един от нас е изпит да опознаем Исус като една личност в човешкия свят и същевременно оттам да се свържем с Христа. Да не изоставаме там. Единствено в това да признаваме Исус като Христос. Когато говорим за свързването с Христовото съзнание, в много хора виждаме едно объркване. Изобщо да се слушаме в думите свързване с Христов или с Христовото съзнание. Много хора се сещат едни картини в ума. Те са натрупани с хилядолетия вече, 2000 години поне. Свещи, тамян, икони, красиви сгради, молитви. Западна Европа даже не са чак толкова красиви, има чудовища, демони. Аз ги разгледах отблизо, но като цяло, ако човек носи вътрешната светлина, добре се осветяват. Влизат някой друг лъч от време на време. Рядко. При мен беше с музика, може би затова малко по-различно. Беше подсигурена светлината. Но това е един изпит за нас. Да не възприемаме Бог като нещо материално. Чисто материално.
Да не мислим последния начин. Ако ние направим това, Бог ще се изяви в живота ми. Това не значи да отричаме тези свещенодействия, но винаги да го правим с едно духовно състояние, което е вътрешно. А после вече да направим външно. Ако искаме да запалим светлина в стаята, ако искаме да прочетем една молитва. Тоест връзката ни да е вътрешна, а вече след това да се изявява навън. Те всички тези неща са свързани много пряко и с волята. И тук изобщо не говоря, примерно, за огнена или диамантена воля. Дори тук наскоро ми направи впечатление, има някакви сайтове, някакви хора, които са като посредници, които говорят с Христос, препредават дата, еди коя си, нали, ваш Христос, така. А пък наскоро даже видях сайт, където можеш да се абонираш за молитви, някой друг да се моли вместо теб. И си казвам, Боже, интересно е, че ето богомилите. Те са един много светъл пример за вътрешната проява навън в едни тъмни времена на Христовото съзнание. И при тях виждаме почет към свещените дела, но не е търговски погледнато. Винаги когато виждаме, и това е много хубав въпрос, когато виждаме нещо търговско, трябва да го тестваме дали там твори Бог или твори нещо друго. Това е разлика, защото ето, книгите се продават, но това не значи, че това е търговията в храма. Един творец може да борави правилно средствата, но понякога една институция не може. И не би трябвало ние да превръщаме Божиите неща в търговия, защото така гоним наистина Христос от нашия вътрешен храм. Между другото, използвам случая да вметна, че поне в българското общество има много насъдено едно неприятно чувство по отношение на безплатните книги, тъй като ние сме правили опити да даваме и така или иначе раздаваме книги, но защото голяма част от американските секти след 89-та година до днес слагаха разни маси, колички по пазарите, къде ли не звъняха по апартаменти, по блоковете, да раздават все едно, да ти бутат в ръцете безплатни книги, и то с религиозна насоченост. И това изключително много създаде един автоматизъм на отрицание от страна на, поне в България. Но пак е много важен начин на как. Ето аз виждам хора, даже скоро ми писа едно момиче, нека да си подарявам и книгите, които имаме. Това е съвсем различно от ваше. Да, взаимно. Който има стари книги, да ги събира, да ги дава на някой друг, който ще ги чете, който ни ги е чел, много хубаво. И много хора го правят и в България. Но това е съвсем различно, защото ти даваш без да имаш никакви очаквания. А когато става за някаква форма на рекламна цел, това е много опасно. И твърде често хората, които го правят, не виждат последствията от това в хората. Затова и учителя казва, много е важно човек, докато е на земята, да се научи правилно да борави с парите като енергия. Да не ги възприема в двете крайности, или че те са нещо, което трябва да пренебрегваме, или нещо, с което трябва да злоупотребяваме. Да, самото зло не е в парите, в отношението към тях. Да, но ето виждаме и Христос е бил с пари заменен, като символ. Изчислих, между другото, че са горе-долу към съвременни пари, към 2-3 хиляди долара. 30-те там сребърника. Да. Така, ако се премерят. Така че, виждаме... Значи, когато се говори за 30-те сребърника, ще споделя пък едно мое виждане, че това е окултен символ, свързан с нива в астралния свят. С нисшия астралния свят. Да, и среброто по принцип в тази култура, източна, на израелския народ, по принцип това е древният техен метал. После вече са искали те да го сменят със златото и не са успели. И когато се опитват да правят златния телец, и оттам татък виждаме, че има една пагубност с ресурсите. Той е много богати хора, но бедни духовно. Да, но той има и метафора между среброто и златото. Между другото, винаги когато сънувам заминали хора, починали, ги виждам повечето от тях облечени или в сребърни одежди някакви, или в чисто черни. Много малко са изключенията в чисто бяло. То има свойството наистина да прочиства, да неутрализира енергията и да изчиства. Затова пием и сребърна вода. Да, някой се шегува, че просто
ученикът Юда иска да плати сметката за вечерата. Но това в духовен хумор, да не го превръщаме в хумор за размисъл. Той всъщност отнася в гроба едно голямо богатство, но нека да е друга тема. Друга тема, да. Аз сега искам да споделиш, нали, ми импровизираме от самото начало на разговора, кои са онези места в Библията или в... Да, в... свещените писания текстове, и текстове, да. Които най-силно са те докоснали, даже бих казал, са те накарали да ти потекат сълзи. Това е интересен въпрос заради това, че моето отношение към Словото е, може би и заради някакво професионално изкривяване. Всъщност, моят път на земята винаги е бил свързан с свещените песнопения. И от дете аз изпълнявам този тип музика и се свързвам с свещените писания чрез музиката. Тоест, ние изпълняваме ортодоксална музика в цялото музикално образование. И винаги затова свещените кулминации в Светото писание са били за мен нещо, което мога да сравня с преживяването, в което може да има един музикант или слушател с музиката. Не мога да кажа, че има някакви части, които приемам за по-свещени, но мисля, че частта, която от Новия Завет с пътят на Христос, е нещо, което най-много ме привлича заради дълга, който имаме към този текст. А пък също така усещам, че има много изкривявания, специално в Библията, но те никога не са ми пречили за това да вниквам в съдържанието. Пак един друг... Ние днес включваме толкова ключови въпроси за християнството, изобщо и за религията, като странични въпроси, свързани с Христа. По някой път те ни пречат да се доближим до Христовия образ. Когато ставаме фанатични в отрицанието към Библията, в приемането само на Библията, и затова, изучавайки тях, частите от християнството, които са останали като конфликти, ние отключваме в себе си някакви такива възели, които сме наследили. И така Христос се проявява по-лесно. Да разбирам ли, че някои от нещата, свързани с Христовото проявление, поне при теб, нали, говорим какво ще споделиш пред нашите зрители, са на база вътрешна, интуитивна и свръхцептивна опитност. Всяка една душа наистина пак опираме до това, че душата слиза по различен път на земята. И понякога слизат души, които осъзнават Христа още от ранна възраст. Други души я наследяват по някакъв начин чрез семейството. Почва да се образуват в това. Трети сами се стремат към този импулс с борба, дори борба с света, борба с себе си и това, в което участват. При мен мисля, че има някаква отговорност към това благословение за рождена връзка и отношение към Христа. И затова се опитвам чрез Словото, чрез също така и чрез великото изкуство на музиката, да доближавам душите, да си припомнят, че това е наше вродено качество, ние да сме свързани с Христа. Но просто в един момент много от нас се отказали от Него. Дали сега, в това прераждане или в по-ранен етап. Всъщност това е нещо съвсем естествено, да бъдем свързани с Христа. Но много неща сме направили, много дела и в историята и сега, които ни отдалечават от тази естественост. Ти каза, че сме се отказали някога от Христос. Да, човечеството. Да, да. От какво трябва да се откажем днес и в какво трябва да насочим вътрешните си усилия, за да възстановим тази връзка с Христос? И да не забравяме, че Христос е едно таинство. Той е лично таинство. Освен едно велико таинство на творението и мирозданието. А тук се сещам за... Коя е най-голямата пречка в обединението с Христовият дух? И това е лъжата. Като тук
Споменавам таинството по един важен въпрос за всеки един човек. Много хора са минали през лъжата в една или друга форма и те са запомнили това. Не е нужно те да поправят тази лъжа, проявявайки го показно в света. В това таинство, което всеки един от нас е включен с Христос, всеки един човек има да работи върху лъжата, в която участва или която допуска в себе си. Но това го прави в отношение с Христовия дух. Не е нужно да го показва навън. Просто ще го кажа чисто практично. Ако някой от нас или всички ние помним някакви лъжи, в които участваме или които сме направили, дали словесни, дали в действие, в чувства и в мисли, ние може да ги запишем тези неща в една вътрешна наша тетрадка, като един задължителен списък, върху който да работим. И никога не е късно, защото пак се връщаме на това, че Бог не е във времето. Не е късно да поправим това, което някога сме объркали и така ще се свържем с Христос. Като си направим един такъв вътрешен списък между нас и Христос, работим върху Него. Не за показността пред другите, че сме святи. Изглежда сме натрупали доста лъжи, щом, поне аз така го чувствам, всяка лъжа генерира една илюзия, една нереалност. И всяка една лъжа натрупва илюзия в илюзия, нова нереалност върху нова нереалност. Да. И на практика ние сме загубили връзката с живата реалност, която е Христос. Да, и точно това е отдалечаването. Отдалечаването от Бога, което може най-кратко да го наречем лъжа. Тук не става за въпрос за греховност или за да се обвиняваме за това. По-скоро е добре да изберем това, което Христос иска от нас. Да заемем пътя на светлината и да оставим тези лъжи. Добре, аз пак ще послужа с един пример. По-рано говорихме за тетрадки и така нататък. Ако приемем, че всички лъжи, които сме натрупали, не само в текущия си живота и в предходните. А те може да не са и наши. Те по някой път са някакво разбиране, наследство. Да, но да сме ги пък приели. Да, но да сме ги приели вместо истината. Да. И трябва да драснем една клечка кибрит, да запалим всичките тези тетрадки с лъжи, които ни пречат или завеси с лъжи, за да може да се открие живата реалност. Въпросът е това драсване на клечката, кое е? И ето, лъжата някой път сме приели отвън, както понякога тази клечка може да дойде отвън и просто да запали в нас един огън. Затова е толкова важно и това, което и вие правите и всички хора в България като духовна култура, една възраждаща се култура на знанието, защото никой не може да очаква с доброто, което направи, до кого ще стигне. И не трябва да разчитаме единствено на себе си, защото това е както индивидуално, така и нещо общо за тази кибритена клечка, която може да запалим всички тези илюзии. Много често не знаем какво да направим, допитваме се до някой, който е по-мъдър от нас и той ни казва, тук има една мръсна риза, по-добре е да си купиш чиста, нова и тази мръсна да оставиш, образно казано. Затова има много начини, не е само един пътя. Можем да се допитваме до по-мъдри хора от нас и естествено е хубаво, когато намерим някакви лъжи, които сме попаднали, ние да бързаме да излезем от тях. Тоест да не се бавим прекалено много, макар че сме в едно друго време. Аз сега като дали този пример с ризата, си представях как вместо да си купуваш нова риза, може да си изпереш в реката, но трябва да намериш чист извор, чиста река, за да си изпереш от цапаната риза. И този извор, който считаме за извора на живота, е отново Христос. Чистотата. Затова си представям, че ето сега кулминира толкова много илюзии. Да ги наречем илюзии, не лъжи, в външния свят. Но пък и вътрешна светлина в толкова много хора работи по невидими пътища. Ние очакваме, ето един духовен човек и една войска срещу него и войската ще спре. Но ние не знаем как става това, няма как да знаем. Но не трябва да го изключваме. Когато говорим за лъжи, си спомням, мисля, че беше от учителя Бен Садо, но мисълта, че най-голямата лъжа в този свят е, че има смърт.
И заради това, че тази лъжа се е загнездила и обхванала масово всички, произхождат вече много други по-малки и многобройни лъжи. А виж как започнахме в началото. Ти спомена свещените три думи, с които се описва Христос. Пътят, истината и живота. Защо смъртта е най-голямата лъжа? Защото ето го третото с главна лъжа. Живота е Христа. Тоест, когато отричаме Христа, ние мислим, че смъртта е реална. А не мислим, че живота е реален. Това, което ние не го и познаваме. Аз си вчера в друго интервю казах, че ако смъртта доминираше, тя щеше отдавна да е победила и живота нямаше откъде да избликва и да идва. А той постоянно тече във всичко, навсякъде. Да, и пак се сещам тук за... Ето ти ни подари днес и една чудесна нова книга, върху която има символа на Феникса. На много места ние виждаме описанието и знак за Христовият импулс – огъня. Този огън, който е вълшебен, който е божествен огън, той винаги се разпалва от някъде. Ето както и сега лъч светлина. Да. Тоест ние не знаем откъде идва светлината, важно е да ние спираме в нашата душа. И как става това нещо? Всичките тези, пак да се върнем на практично как да проявяваме Христовата идентичност във всеки един от нас, много неща ни разсейват. Защото ние сме приели, че те са истина. И им придаваме твърде много значение. За съжаление, не чак толкова много значение се предава на Христовата сила. Ако ние просто това разменим, да имаме повече фокус, внимание и доверие към Христа, а не към нашите лични мисловни идеи, тогава процесите много по-лесно ще се случват в свързването ни с Христа. В края на нашия възобновителен разговор. Той се възражда през цялото време. То, между другото, е много хубаво от една страна, че сега се срещаме след такава пауза, защото се усеща едно натрупване на неизказаност, обаче... Малко е, седно се срещнал някой стар духовен приятел, но всеки е работил по своите задачи. Ние пак ще оставим неизказани неща, така или иначе. Но... Поне за няколко хилядолетия напред, за да може да подсигурим срещите. Това и между всички души в момента се случва. Имам едно такова усещане, че Христос ненатрапчиво, дори недейно, непряко недейно е предопределено да пребъде и да възсияе Неговото величие чрез любовта. Тоест всички тези борби, за които споменаваме, които се очакват, аримат, всякакви неща на съвременната цивилизация, това е, може би, до някъде човешкия път до Голгота, който всеки персонално трябва да извърви, защото по пътя на щастието и забавленията, удоволствията и изкушенията... Да, бъркаме много често хората. Няма да стигнем до Бога. Пътя на щастието, щастието и Божията радост, често ги бъркаме с пътя на удоволствието. И има... Сещам се, докато ти задаваш своя въпрос за... Сетих се за една моя любима част от Светото Писание. И това е наистина в края на Библията, при откровението на Йоан, за едни сълзи от радост. И тук да направим един обзор, че всичките тези борби при Христовата сила, която ще се проявява на земята, защото е конкретно към земята този момент на битката, няма да има битка, която да не е превърната в радост от Христос. Както за всеки един човек, така и за битките, които виждаме между народи, галактики и други. Евангелието от Йоан, откровенията от Йоан са ми много така близки до сърцето и любими, но ще ги оставя може би за следващото интервю, но все пак за да върна жеста, един от любимите моменти пък при мен е този, когато на Голгота, нали, има три кръста.
И това е една такава хубава тема. Само така ще докоснем леко. И единия от там затворниците, зверовете, който е отдясно на Христос. Тоест, тук говорим за човек, който е, нали, бил пропаднал в материалното осъдение и така нататък. Той в аурата на Христос показва такова доверие и любов, която сякаш е неприсъщна за един пропаднал човек, но Христос преобразява дори най-пропадналия. И когато се обръща към него и му казва, нали, с призив за помощ, и Христос му казва: още тази вечер ще си в Царството Божие. Дори и сега настръхнах и винаги... Такъв момент. Тук има един ключ в именно в словата на престъпника, че ние не знаем как Христовата любов живее във всеки един човек. Ние външно виждаме. Виждаме в престъпника външно, там не виждаме Христа. Виждаме в светеца външно, там виждаме Христа. Но точно сега живеем в такива времена, в които неочаквано Христа се проявява в хора, в които никога не сме имали очакване, че това може да бъде възможно. Да не лишаваме хората и всички живи същества от това велико преживяване Христос да живее в тях. Външно да не ги отричаме от това, независимо какво се случва. И това показва, че външно може да е осъден човек, нали, от другите човеци. Обаче Христос може да види една искра в сърцето му и да го преобрази. Много е актуално в момента. Има едно разделение в момента, но то не е от хората направено. И затова да не се поддаваме по някакъв начин разделението, което се получава в момента, за да дойде обединение, ние да го приеме негативно или осъдително. Защото именно това, което е мира в нас, е Христос. Да, не случайно той постоянно започва изреченията си по два начина. Или с двойно повтаряне на думата истина. Истина, истина ви казвам. Или с мир вам. Да, а това, което прави душите свободни, е истината. Тя носи мир. Много ти благодаря за споделените слова и в очакване на продължение на темите, които засегнахме. Благодаря от мен.